Тук е имало мидичка. Тук е имало мида и тук е... Мидички. Ходихме на рибарите и се поржаляхме. Това на колко да мога? Ако се нападнеш, малко дърса и... Как ще знае? Правя някои отстрани, че върли въжено, че ще паде за него. Това ми трябва 5 минути и повече тези 5 минути. Това значи бил доста добър полет. И на двата полета. Даже един с детето си беше... Ух, ух.